Добро утро, добър ден, добър вечер, добре дошъл в днес късното видео на Brawl Stars, където днеска е излязъл новия сезон. Точно така е излязъл новия сезон 26, който най-вероятно може пак да си купя, не знам. Но тук вземем 500 такива работи, имаме малко квестове, както виждате, ранкета. Ето тук забравихте си, ще да си ги взема, сега си ги взема бързо, има нов сезон, на който ще играя. Както ще има стар дропо, има яйца, да видим дали ще ми западне някоя мутация, тук да видим нещо. 10 стар дропа, не отказвам. Сега да видим кой ще западне. Rare, Super Rare, Epic, Rare, Super Rare, пак Rare, Mythic, Epic, Pin, Mythic, добре, не е добре, Rare, предполагам, не ти ще последното, нали? Да. Тук нещо, още един стар дроп и 200 коин, супер. Защо така? Нищо не се пада. Така, тук има нещо много, предполагам, нов бролер. Лиля. Да видим. Бъс 2.0. Да ти копре. Фанк. Да, буквално това е фанк. Пак това копре. What? Това е типичен бъс. Събира го по най-бързия начин. Отива при друг бролер. Пак почва. Първо аз ще събера за Леон и след това. Наред тук сега ще отворим някой друг стар дроп. Само да мина някой друг квест. Сега да видим Hot Zone. Тук играе Шелито. Между другото, видяхте ли в миналия епизод с Бъстър Коги направих? Който не е гледал, да учи да ги гледа. Направо Бъстър е машинка. Най-OP отблизо дето е. Шели, мели, няма такова чудо. Всичките ги кърти. Пак по-миналия може да видите, даже препоръчително да видите кой макснах. Да видите и той каква машина стана. И сега събирам за Леон. Да видим той каква машина ще бъде. Че направо да не ми говорим. Така, някой други трепе. Супер. Центъра е наш. Така. Че трудно им беше. Така. Много е лесно. Ако е само това. Не, Шелито просто на този мап и като цяло на Hot Zone Шелито затворен ли е мапа, изберете, много е опия. Еса, хоп. Добре. Даже и оцелях. Пребързах. Ма нищо, не телен, че спечелихме, така че... Браво на мене, аз ги изкерих. Накрая пак аз не съм стар плеер, естествено. Победи, демидж. Лиле, намер се. Това не е реално. Ето тук сега ще съберем малко. Няма да апгрейдвам никой, защото си ги пазя, както казах вече, за Леон. Gem Grab.
То е крол. Нещо такова. Както виждате, имам Джеси, Опримо, Дарио, Едгар. По на 9 пауър да сме или на 8 или на някой такъв. И просто много материали. Така да кажем, изискват. Майко. Тие са добрите. Между другото, този скин на крол струва само 30 джема. Нарочно го направих. Майко, колко умно умрях. Ко? От кога вече се спавам тука? Да, верно. Какво ти чудо, бе? И хоп. Малко да го заразим. Ако може Едгар да свърши някаква работа. Така. Сега умира. Пускам си Нищо не пускам. Ама 6 или 7 секунди за чака за да ма спавани ли, бе? Ма какво е това чудо, бе? Хоп. Крола просто е една истинска машинка. Ако и той нашия се движи, просто ще бъде супер. 7 секунди. Майко мила. Пак сега на другата страна. Майко. Чекай. Така. Сега ако... Уби го, бе! Аре, уби го! Не, с какви прота играя. Custom up. Ще пробвам Бъстър. Ако мога да ви покажа класата му. Някой има макснат Анджел. Я вижте. То си избране накрая. И те са добрите, ама ако пак не убият. Ужас. Тото и нокаут. Изи. Първия рунд просто беше мега изи. Тези знаят как се играе Brawl Stars със сигурност. Плюс 130, изи, демидж пак, победи, коли още не. Мутация. На... Кроу! Yes! Ууу! Ударите ще му се вършат. Моля. Майко! Тук вече Кроу става много опи. Ама само, окей, имам... Ако може... Кроу ме с най-много купи. Power level. Ама ти защо сега... Така... както иде. Така, направих две загуби. Мисля, пан с трагични хора. Ония на... Ония играем хайст. Някакъв си снита пуска мечката от техния отбор. Нашата Едгар седи и зяпа. Направо... Ужас. Им набихме само 2%. Направо не ми се коментира.
И сега ако паднем и от тях, ето тогава вече... Виж как съм ги наточил, Едгара, како си зяпа, мале. Много зле. Хайде бе, Леон, пускай се учените, изкачай. Добре бе, Леона, нещо да направи смислено. О, боже, майко ми. Браво, браво. Браво. Тази Едгар просто е много умна. Ама много умна. Тя с отбора. Добре, сега направо спирам клипа. И като изпълня тези всички квестове, тези по-скоро, се връщам да видим от тук какво може да отворим. Ето му отново, изпълних всички квестове. Даже и тук така дойде една оферта. 6 напълно безплатни яйчеца. Да видим сега кой ще се падне. Мутация, супер. На Пам. Супер. Епик. Мутация на Бъс. Охо. Добре. Пак мутация, супер, на Мелоди. Мутация на Ел Примо. Така. Тук не. Реар. Както винаги. Та. Сега вече идваме тук. И също почваме да отваряме от паса, както ви казах. Епик. Точки. Супер. Леон още. Епик. Пак точки. Джемчета. Реар. Опа. 1000. Реар. И последни 100 кредита. Сега. Имам. Паднем са той. Имам мутациите на 9 героя от 40. Само. Та сега идвам при един бролер, наречен Стил, който мутацията му направо топа. Както виждам 4000 PowerPoint почти и почти 6000. Така че да видим докъде може да го направим. Почти до макс левел. Добре. Те с гаджети, Star Power и гери няма купувам още. Че ми трябва още малко да го апгрейдна. И ще стане на макс. Супер. Ето вече то е така. Майко мила. Добре хора, надявам се клипа да е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, лайк, subscribe и така, се някой следващо видео. Ай, бай-бай!